Nein, nein, nein.
Не знаю.
Hey, man!
Ай,
Ale, no kurde, ty za każdy kawę, co ty za ciągle?
Diagonal! Diagonal! Tirar o poder!
Само да покажи, бе! Три метра! Сам! Не на сам! Валя, стихи са, Валя! Валя!
така! Не е тук и през вас, ако не може да хвари. Големе колмайстор! И през бул. Танка! Давай, това ще се бакаре, може да сколи бада, ма връща! Добре! Браво!
Ma stasera, ma stasera,
Italskoj obravi ti bjera na to
Спокойно!
Ivica! Martina de Steu! Филе! Тане! Успред! Той за него! Раздвижи се газа! Тренер, ляво пиво! Давай, ляво пиво! Предващо! Ай, кръсте! Не искаш да отказваш! Браве, Василе!
Viktore! Bravo, Viki! Bravo, Marcella! Bravo, Viki! Çekil! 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 Çekil!
Yeah.